Църна гора. Още няколко километра и стигаме до манастира Свети Козма и Дамян, село Гигинци. Обителта датира от 12 век. Тук на времето имало антично селище и крепост, което, около руините на което после учебници са основали така първата монашеска колония. По времето на Асеневци вече се така установява и така въздига и самия манастир, който е бил, както и другите манастири, селище на духовност, на просвета. На два пъти разрушаван по време на османското нашествие, по-късно възстановен и преместен от двама светогорски монаси. През Възраждането става важен център за българите. Тук са били ръкополагани свещеници и е имало килийно училище. След 9 септември започва опадък. Обителта е превърната в арест и място за разстрел на концлагеристи и приближени на царя. След това пионерски лагер е имало в манастира. Най-така печалният период започва от 60-те години нататък, започват да настаняват фермери тук. И те просто сипват манастира. И след тях вече наемателите започват да отглеждат животните вътре в самия манастир. Той е доведен до състояние в стаите да се отглеждат крави, овце, кози, свине, зайци. Полека-лека просто светинята тотално се разгрява. Голяма библиотека, ценности, сребърни, монети, златни. Какво да ви кажа, свети мощи, разпилени. Ужасно бестие. Същото каквото се е случило през 1738 при първото разрушаване. И в такова състояние ние го заварихме 1998 година нашето братство, което се захвана с постепенното възстановяване. В 2007 година, през време на Великия пост на неделя Цветница, дойде една жена тук в манастира и сподели, че е писателка и се издава втора книга и сънувала сън, че този манастир ще се възстановява и парите трябва да дари тук за неговото възстановяване. Наташа Шамаранова, Сенкевич се казва от Смолен. Един друговерец, както се, така да използвам английските думи, Нихат бил министър на земеделието, каза така на свой съветник: дай този манастир да направим нещо, да го възстановиме, да го оправиме. Много силно впечатление ми направи една жена, то за нея даже се чу, която пенсионерка и донесе тук 3000 лева ето за тази църква. И сега скоро ще я поканим да види какво сме направили с нейните пари специално. Тя държеше много да се захрама. Събител е в продължение на 21 години по 40 стотинки. И след всичките тия инфлации и девалвации, това е сумата към днешни пари, които тя донесе, което никак не е малка за пенсионер човек. Вече няколко години подред тук идват младежи от различни страни, които помагат на монасите във възстановяването на манастира. Казвам се Дина и съм от Ирландия. Тук съм, за да видя живота в манастира и да участвам в неговото обновяване. Това за мен е добра възможност за пътуване, което е различно от масовия туризъм. Тук ние помагаме на монасите, опознаваме страната, срещаме се с други хора и култура. Ние сме много така доволни, защото децата така разбират тук мястото, разбират това, за което ние се стараме и се бориме да го осъществиме като замисъл, и от сърце помагат, колкото им са силите. Историята на Църногорския манастир минава през настоящето и продължава в бъдещето. Това място сме подготвили двора на манастира да започнем строителството на ново крило, което ще е по-голямо от това, което беше, за да може да така отговорим на нуждите на посетителите, поклонниците. Неделно училище искаме тук да организираме, зелено така училище по християнство. Това е за така новия зимен параклис, който има нужда да направим, тъй като в старата черква е невъзможно, казвам го, нали, съвсем отговорно, да се
служи редовно в есенно-зимния период. Изключително студено е. Дарители, доброволци, хора готови да вършат добрите дела. Защо? Всяка добро нещо, което правим без смирение заради себе си или е ужда Бога, но по свой си начин, то не може, защото Христос и Бог не казват: синко, дай ми ръцете си, коленете си, труда си, казва: синко, дай ми сърцето си. Тоест, малко да е нещо, което правим, но да е за Христа. Монасите вярват, че манастира отново ще бъде пристан за жадуващите спасение на душата си и вечен живот, прибежище за страдащите и място на духовна утеха.